So, dear colleagues, we are coming now to our last agenda point. Проект, който има стратегически характер за целия регион на Централна и Югоизточна Европа. Не случайно този проект е обявен като проект от общ интерес. Нещо повече, това е проектът, който е включен в 7-те топ приоритета на Европейския съюз. Интерконекторът Гърция-България ще гарантира реална диверсификация на източника за доставка на природен газ за целия регион. Интерконекторът Гърция-България означава сигурност на доставките, означава конкурентни цени, съответно конкурентни икономики. За българското правителство реализацията на проекта изграждане на междусистемна връзка Гърция-България е ключов приоритет в областта на енергетиката. Реализацията на проекта е залегнал в нашата управленска програма. Това, което ние сме си поставили като цел, е до края на 2020 година проектът да бъде въведен в търговска експлоатация. Реализацията на този проект е изключително важен приоритет за нас. Не случайно българското правителство в три последователни години залага в своя бюджет държавна гаранция за този проект в размер на 110 милиона евро. Много се радвам, че с нашите гръцки партньори и приятели, с министър Статакис, имаме прекрасен диалог. Диалог, който ни позволи да стигнем до днешния ден. Използвам случая, за да благодаря на нашите партньори от Европейската комисия, на комисар Канета, на господин Борхард, на господин Шефчович, за безрезервната подкрепа за проекта. Да благодаря и на екипа на ICGB, на Теодора Георгиева, на господин Караянакос, за усилията, които полагат. Смятам, че днес за всички вече става ясно, че този проект е необратим. В ход са трите обществени поръчки, свързани с реализацията му. Именно избора на инженер-консултант, избора на доставчик на тръби и избора на строител за този проект. Всичко това, което ще се случи от днес нататък, наистина е безспорна гаранция за необратимостта на проекта. Използвам случая, за да благодаря специално и на нашите партньори от Азербайджан за тяхната подкрепа, за изключително добрия диалог, който имаме, тъй като на практика този интерконектор и договорът, който имаме с Азербайджан, ще даде възможност за реална диверсификация на източника за доставка на природен газ.